Разбрахте вече, нали? Това е всъщност бира от Лимец. Ето имаме тук представител. Ще ви представим също така едно изследване, което проверява всички факти около здравословните ползи от лимеца. Но преди това ще започнем с легендата за житния дух. Лимецът е древна култура, която съществува от 17 000 години. Известно като дивото жито на древността и културата на траките. Около лимеца съществува интересна легенда за житния дух, която идва от нашите прадеди. Те са вярвали, че хлябът е живо същество, което има дух. Замесвали са го, като са пеели определени ритуални песни и са спазвали обичаите, предавани през поколенията. Оттам и идва поверието, че топъл хляб никога не се реже с нож и не се мушка с вилица, за да не се убие житния дух, което водело до лоша реколта. Съществува и вярване, че хлябът, който Христос е раздал на своите ученици на Тайната вечеря, също е бил замесен от лимец. Езотериците пък, които са се включили в изследването му, твърдят, че това не е земно растение, а от планетата Сириус. Легендите са си легенди, но може би са вдъхновени от начина, по който лимецът въздейства на нашия организъм. Зърното от лимец се стапя в устата, а това от сегашното жито не. Това показва, че организмът приема древната пшеница за своя, за разлика от днешната. Здравословните ползи от него пък са многобройни. Заради голямото количество антиоксиданти, които съдържа, хлябът от лимец пък може да оправи лошото настроение, подобно на някои наркотични вещества. Здравейте, казвам на моите гости, с които ще си говорим за лимецът. Много интересни неща. Много кратко представена професор Валентин Бъчваров от Селскостопанската академия и Боян Милушев, който проект всъщност лимецът, древна иновация, има за цел да изследва абсолютно всички здравословни ползи на ето това нежно нещо. Вярно ли е това, че някъде бях прочела, че всъщност зрънцето от лимец се топи в устата? Или това е мит? Така, първо добър ден на вас и на вашите зрители. Ние прибягахме към изпълнението на този проект точно заради част от легендите, митовете, информацията, която е навсякъде около нас. Идеята ни беше именно да направим така, че да се изяснат някои от тези неща, които на моменти дори ни заблуждават. И затова направихме едно така много успешно партньорство с няколко научни института в Селскостопанска академия, Института по криобиология и хранителни технологии, Изследователския институт по пиловарство и малцуване в Чехия. Знаете, Чехия са с много сериозни традиции в пиловаренето. Къде ми изчезна бирата? Чакай, от лимец, да? Да, и именно в рамките на успяхме да получим финансиране по програма Леонардо да Винчи на Европейската комисия. И така създадохте проект? Да, създадахме един консорциум, който ни позволи да направим доста изследвания, които да ни позволят да обогатим нашите знания по темата, плюс да развенчаем някакви от митовете. Стана ми интересно името на проекта, между другото, лимецът древна иновация, като че ли две самоизключващи се неща. Хем говорим за иновация, хем говорим за нещо много древно. Също някъде бях прочела и попаднала на информация, че лимецът наистина като една много древна култура, всъщност това въобще не се е променял във времето. Вярно ли е това? Не се ли модифицира? Ще ви кажа. Първо, бих желал да взема отношение по този мит, който ви казахте в началото. За това, че се топи в устата зрънцето. По принцип, всеки мит има нещо вярно. В случая науката доказва това старо твърдение, главно с тези научни доказателства, че примерно белтъците, въглехидратите, мазнините, влакнините на лимеца са многократно по-лесно усвояеми от съвременните пшеници. Освен това, примерно, хромозомът на лимеца, той фактически е значително по-облегчен. Той съдържа 14 хромозоми генома, докато обикновените пшеници имат 42, което също говори за това, че лимецът е по-лесно храносмилаем. И сега, когато говорим за това, че е непроменен, да, разбира се, защото съвременните пшеници те са резултат от многогодишна, бих казал, дори столетна селекционна работа. А при него не е ли имало такава селекционна работа? При лимеца? Не, лимецът е най-старото растение, но то всъщност преди около 10 000 години е било отглеждано в много райони на света. След това обаче са се наложили по-продуктивни пшеници и той лека по лека става като реликт.
Тоест, изместен. растение, което почти няма стопанско значение. Но вече търпи ренесанс. И тази ситуация се променя, защото се доказа, както след малко ще стане дума, че тези хранителни качества ли всъщност се случва всичко това? Защото някой хора казват, то сега стана модерно да се говори за това, но реално хранителните стойности и качества на този Вижте сега, това е доказано. Част от нашата изследователска работа, която извършихме съвместно с нашите чешки партньори, беше именно това да направим едно сериозно проучване в литературата по този въпрос и освен това ние да отговорим дали с тази дребна пшеница могат да се направят нови продукти. Пиво, хляб, сладки. И установихме, че всъщност тя действително има редица предимства спрямо съвременните пшеници. И тези предимства също се състоят в това, че те са непроменени. Разбирате ли? Пишете ми някои от предимствата. Ще ви кажа. Например, това е житното растение с най-високо белтъчно съдържание. Белтъците, знаете, те са незаменима част от нашата храна. Те са задължително съставка на нашата храна. Така че там белтъчното съдържание може да стигне до 22,5%, което наистина е много високо, докато обикновените пшеници имат някъде 10, 11, 12%. На следващо място трябва да отбележим, че съдържанието на мазнини и то ненаситени мазнини е всъщност близо... Добрите мазнини, ако можем така да ги наречем. Добрите, ако можем да ги наречем, те са някъде до 2 пъти повече в сравнение с обикновената пшеница. И тук интересното е това, че в тези мазнини преобладават така наречените мононенаситени масни киселини и полиненаситени масни киселини, които имат много важна роля в синтеза на холестерола в нашия организъм и предпазват от сърдечно-съдови заболявания. Другото е така наречените фитостероли. Фитостероли, това са стероли, които имат функция подобна на холестерола, структура по-скоро, но те са изключително важни в превенцията на сърдечно-съдови заболявания. Добре, а на този нарастващ интерес към лимеца няма ли да доведе до това, което се е случило реално и с пшеницата? Вече модификация на сорта? Да, вижте, има предложение на редица учени всъщност лимеца да бъде използван за подобряване на съществуващите пшеници. Защото... Подобряване, да. Тъй като и обогатяване с тези ценни хранителни свойства. Защото много е важно, че лимецът е една непретенциозна култура. Това е културата, която може да верее там, където нищо друго житно не може да расте. Да, уникално, да. Това е пак с тази хилядолетна традиция, която е съществувала, защото тя е съществувала като диви форми, като културни форми. И всъщност, така че, да, има основание да се очаква, че би могло да се постигне някаква смесена култура, която да носи предимствата и на двете култури, защото пък съвременните пшеници, те са много високодобивни, което не е за пренебрегване. Вие казахте, че сте правили редица проучвания, били сте в различни пивоварни. Тази бира, с която започнах предаване, която не знаем къде изчезна, честно казано. Някой от операторите не е пинал. Е от лимец. Може да се използва за хляб. Какво още може да бъде употребявана, замесван лимеца? Вижте сега, лимецът, това са основните. Примерно за пиво никой не беше го правил преди нас. Ние направихме това, като разбира се, тук технологията беше най-важното да се получи така наречения малц. Това е покълнал и изсушен ечемик, а в случая лимец. При него основната трудност, че зърното на лимеца е много малко. И това беше предизвикателство за нас. Не штракайте с пръсти, дайте си ми бирата. Това беше предизвикателство за нас. И всъщност, така че ние първо съвместно с чешките колеги разработихме технология за малцуване, т.е. за получаване именно на малц от лимец. И в последствие този малц от лимец беше използван като заместителна част от ечемичния малц. Защото по дефиниция пивото представлява какво? Нискоалкохолна, газирана, пенлива напитка, която се произвежда чрез алкохолна ферментация с пивни дрожди от пивна мъст, получена от вода, ечемичен малц и хмел, и която при умерена консумация носи здравословни ползи. Стигнахме до здравословно сега да попитам. Тази бира от лимец, по-здравословна ли би била от другите? Вижте сега, бири? Да, по отношение на белтъци, по отношение на фитостероли,
По отношение на минерали, за минерали почти нищо не казахме, но да кажем, лимеца има 5 пъти повече магнезия, отколкото жълтия турист. Има 4 пъти повече фосфор от соята, има много високо съдържание на желязо, на цинк, на манган, витамини в таблетна форма, направо в течна форма. Да, примерно аз погледнах преди да дойдем на тази среща, да кажем съдържанието на цинк. В брашна, което ние сме правили, това е от порядъка на 50 мг на килограм, което означава, че с 200 грама лимец дневно ние си постигаме дневната доза от цинк. Защото за жените дневната доза препоръчена от Световната здравна организация 200 грама, да, 2 филийки. Да, 2 филийки хляб от лимец. За жените препоръчената доза е 8 мг, а за мъжете 11 мг цинк дневно. А цинка има голяма роля. Да речем такава бира от лимец и една обикновена бира, най-вероятно ще има разлика в цената, защото все пак лимецът е по-скъпа култура. Така е, да. Но вижте сега, в крайна сметка, красотата и силата на здравословното хранене е в разнообразието. Защото в крайна сметка нашият организъм, той може да възприема различни източници на тези въглехидрати, белтъци и мазнини, както казахме, а пък лимецът създава една нова ниша. Както споменахме, тези здравословни предимства, те не са съвсем за пренебрегване. Напротив, и има хора, които направо, като чуят лимеца, биха могли да се влюбят безвъзвратно в него. Може ли да има пренасищане? Защото сега, между другото, след време ще направим едно предаване за безглутеновата диета. Може ли да има, примерно, едно пренасищане от това, което ни дава? Вие хубаво споменахте безглутеновата диета. Искам тук да спомена, че едно от предимствата на лимеца е ниското съдържание на глутен. Което от една страна обаче затруднява хлебоприготвянето, тъй като глутена всъщност свързва брашното. То е спойката в хляба. А пък е доказано, че някъде около 70% от тези хора, които боледуват от целиакия, т.е. глутеновата нетолерантност, те не се влияят от лимеца. Въпреки че лимеца има глутен. Разбирате ли това? Казвате, че е в ниско съдържание. Точно така, в ниско съдържание и функционално и пространствено по-различно разположени глиадини, различни белтъчини. И в този смисъл това е също едно огромно предимство на лимеца, което тепърва ще бъде оценявано. Защо е така, не може да се каже. Тепърва предстои да се правят проучвания. Вие всъщност няма да приключите с този проект сега, нали? То продължава, разширява се. В рамките на този проект възникнаха нови въпроси, които така ни доведоха до реализацията на втори проект, в който сме в момента дори. Той пък е свързан с начините на отглеждане на лимеца, така че да може да се получат сравнително еднакви резултати накрая. Нали? Да няма големи вариации в качеството на крайния продукт. Да бъде уеднаквено, да има еднакви стандарти в това. Така че не приключваме до тук, нали, с изследванията и с обогатяването така на нашите познания. Напротив, продължаваме и така се движим с добри. А къде в България се отглежда лимец? Знаех преди време в Родопите, че се отглеждаше. Казвате, че не е претенциозен. Така е. Всъщност основното му предимство е, че той може да бъде отглеждан по биологичен път, като биологична култура. Защо? Защото фактически наторяване почти не е необходимо. Той може да живее, да вирее на такива излужени почви, на почви, които не са богати на хранителни вещества, на засолени почви всъщност. Но и не на турени, което също е Туренето важно. дори е доказано, че примерно турени почви, особено ако са турени с азотни торове, тъй като стеблото на лимеца е много тънко, такова и деликатно, то всъщност поляга и не може да бъде ожънато дори. Така че доказано, че не е необходимо да... А сега в България къде се отглежда или преди внасяме? Не, в България се отглежда. В България, съгласно данни от 2012 година на Министерството на земеделието и храните, са някъде около 10 000 декара се отглежда лимец. Сега нашите оценки са, че може би са около 15 000. Къде се отглежда? Отглежда се в Добруджа, отглежда се в Тракия, отглежда се в източните Родопи. Тоест, на много места вече стопани се ориентират към него и ние си спомняме, ние правихме във връзка с този проект едно представяне в Германия и там имаше от Русе производители, които бяха направили цяла гама
хляб и продукти, сладки, бисквити от Лимец. Тоест, има производители, които ние дори не ги знаем. Ние дори не ги знаем. Но определено не е само модна тенденция. Много ви благодаря за този разговор. Беше наистина интересно. Не, добре, няма да пия. Казаха ми слушателите, не пий повече бира. Все пак имам ефир. Благодаря ви още.